А вие знаете ли, че след петрола, модната индустрия е най-големият замърсител на природата? Бързата мода или постоянното предлагане на нови стилове доведе до голямо увеличение на количеството произведени и изхвърлени дрехи. Сега Антония Йорданова ще ни покаже как да пазаруваме дрехи втора употреба, как термина се промени драстично през последните години и как да изглеждаме модерно и тренди в такива дрехи. Вижте! За нас, жените, модата е преди всичко голямо изкушение и удоволствие. Тъжната истина обаче е, че модната и текстилната индустрия са най-големият замърсител на Земята. Кой и как успява да обедини полезното и приятното във виртуалното пространство и да срещне много и всякакви жени, които искат да си препродават вече използваните дрехи и аксесуари, ще разберем след малко. А мой партньор в това предизвикателство ще бъде Сара. Вече съм с две дами, с които ще си поговорим за това доколко и как се справят с количествата дрехи жените, кое е полезно в модата, кое не е и за най-голямото удоволствие, разбира се, това да имаш изгодни и много фешън находки. Аз съм с Рали и с Ани. Здравейте! Здравейте! Как решихте първо да се занимавате с това, да посредничите между тези, които искат да се отърват от едни красиви неща, за да отидат в гардероба на едни други дами, които търсят тези красиви неща? Както всяка страхотна идея, тази беше породена от една от нашите основателки, която от необходимост да обнови гардероба си, продаде старите си артикули и финиширахме с тази страхотна идея, която вече близо година развиваме. Да, и като огромни любители на модата, мисля, че всяка една от нас има момент, в който си купува нещо, някаква готина находка съвсем спонтанно и после решава, че ни се връзва на отфита. И просто трябва ни решение за този проблем, трябва да й дадем нов живот и от тази гледна точка мисля, че сме добър посредник между такива фешениста. Истината е, че ние малко или много сме си егоистки жените и винаги мислим за удоволствието. Как се справяте с баланса между това да се мисли за полезната страна на нещата и разбира се, кога идва удоволствието? Ние всички основателките имаме някакво минало в модата и единственото заключение, до което успяхме да стигнем е, че за да можем да спестим огромния отпечатък, който оставя модната индустрия, единственият начин е да се обърнем към секонд-хенд модата. Малко хора знаят, че всъщност модната индустрия, т.е. секонд-хенд модата, спестява до 85% от въглеродния диоксид и водата, които се изразходват за произвеждането на всеки един артикул. И всъщност да се обърнем към секонд-хенд модата беше най-логичното решение на, както каза ти, нашия грях. Това, което ние се опитваме да направим е да подберем изключително запазени, изключително качествени находки. Повечето от тях са даже с етикети и нови. За нас е много важно да успеем да преборим предразсъдъците на някои хора, които все още се страхуват да пазаруват секонд-хенд. Затова правим и толкова, обръщаме толкова голямо внимание на селекцията, която правим, защото една секонд-хенд дреха всъщност може да има и втори и трети живот, ако е подбрана по правилния начин, ако е класическа, ако е от добри материали, ако е произведена добре. С какви ситуации сте се сблъсквали и с какъв начин на мислене? Откъде идва усещането, че все още има какво да се надгражда и при вашите клиенти, потенциални и реални, предполагам? Според мен един трик, който ние използваме при нас е, че когато знаеш от кого са дрехите, има една идея по-голямо предразположение към това да си ги вземеш, защото всички от нас сме си разменили дрехи между приятелки. Това се опитваме да направим и ние, да покажем, че напълно окей, знаеш човека, знаеш какъв е в живота и е напълно естествено да можеш да си вземеш дрехи от него. Това е най-ценното, че можеш да подходиш с предварителна симпатия към това, което ще ти предложи един човек, който вече харесваш или в чиято селекция и вкус вярваш безрезервно. Но все още има една категория и те са наречени при вас така, анонимни продавачи. Има немалка част от селекцията, която правим на анонимни гардероби, както ти каза. Това са дами, които имат много добър стил, но им вземат позиции, които не им позволяват да разкрият своята идентичност и предпочитат да останат анонимни. И това за нас е напълно окей. Ние не правим разлика, що се касае до селекцията между едните и другите гардероби.
Това, което ме направи мен, може би най-бърз и категоричен фен на секонд-хенд, е момент, в който си дадох сметка, че платформи като вашата дават достъп до марки, които не присъстват на българския пазар. Освен това, вече са достъпни на различна цена от тази, която са онлайн по света. Да, както ти самата каза, това е огромно удоволствие и ние като жени с отношение към модата, също понякога, когато получим нов гардероб, просто нямаме търпение да се разровим и с него, да видим какви нови готини марки има. И да, истината е, че пазара в България е ограничен към марки със сигурност. И това е един страхотен начин да намериш нещо много по-различно от това, което виждаш по улиците, което виждаш навън, което е уникално, което е едно. Ако сега трябва да вдъхновите някой да посегне към секонд-хенда, не само мислейки за доброто на природата, но и за това наистина да продължи да надгражда по готин начин стила си, как бихте го стимулирали? Какво бихте му казали? Бих му казала да си представи най-смелата си мечта от към бранд, независимо от цената, и да почне да го търси, защото секонд-хенд пазара, както стана ясно, има невероятни възможности. Предлагаме неща, които иначе не можеш човек да си позволи да си купи. И просто да грабва. Това бих предложила. Това е чудесна възможност да сме по-смели, да си купим нещо готино, нещо различно. И след това, когато, да кажем, ни омръзне, да го предадем нататък към следващия му притежател и едновременно с това да направим нещо хубаво за природата. От този сезон имам преимуществото да работя с изключително красива дама в моя екип и затова от време на време елегантно ще я изнудвам да работи за вас и за нас като модел. И затова днес в моето шопинг приключение е Сара. Ти пазаруваш ли секонд-хенд? Случва ми се да пазарувам от секонд-хенд магазини. Имам няколко много любими неща. Имам един шал тип пончо, сив, тъмносив, който двете му парчета висят е така и се загръщаш с него. Което ми писаше, че наскоро го забравих в едно заведение и трябва да отида да си го взема. Но той ми от години много любим. Беше примерно от 10 лева, нещо такова. Интересно е, защото отиваш и си намираш нещо много качествено, скъпа марка, която взимаш за някакви супер смешни пари. Понеже знам, че ти си човек на комфорта и такъв, който не е много експериментатор, си позволих днес да направя няколко предложения за теб, които са много различни от стила ти. И по този начин да дам възможност и на теб, и на зрителите да те видят в различна светлина с изцяло секонд-хенд селекция, с супер готини марки и така сега ви представям една различна Сара. Нямам търпение да видя какво си ми подготвила. Ето, Антония ме премени и аз се чувствам като едно есено бърбари момиче в града и честно да ви кажа, много ми допада този стайлинг, но може би сама за себе си никога не бих подбрала точно тези цветове, но ако някой друг ме облече така, би била много щастлива. В този си аутфит се чувствам абсолютно готова да отида на театър или на опера или на някоя хубава вечеря, без да изпитвам притеснение, че не съм се облякла достатъчно добре за такъв тип събитие. Аз съм тотално завладяна от този свитчер, слеж рокля, слеж блейзър. Не знам точно какво е, но малко съм като гаргите, като видя блестящо и ми изтичат очите по него. Та се здобих с една нова страхотна придобивка за своя гардероб и съм много щастлива. И какво се получи в днешния петък? Исках да се възползвам аз от моята красива партньорка в ефир. А всъщност аз се възползвах от мястото, на което ме доведе. Точно така и си тръгва с един изключително успешен секонд-хенд шопинг, на който ще се наслаждава цял уикенд и не само. Нали така? Точно така. И не забравяйте, че всяка една дреха или аксесуар, които са писнали на някого, могат да бъдат вашата страхотна нова находка и по този начин да бъдете и полезни за нашата недобре обгрижвана планета. Имайте страхотен уикенд!